На път за София. Тръгвам от Палермо за София. Директен полет от Катания. Имате възможност да изберете между Райанер и Луисер, които два пъти в седмицата в момента извършват тези полети. На летището в Катания разбира се, ни посрещат невероятни вкусноти, мине диверджине, каноли. Бадемови бисквити, какво ли още не, можете да им се насладите в няколко различни сладкарници, които се намират вътре в зоната на заминаващи. Разбира се, ако имате желание, можете да си купите нещо и да го занесете в България. Чудесните глави на Мавър които са от сицилианска керамика, невероятните шоколади, бомбони, турончини, бисквити и какво ли още не. Можете така спокойно да занесете един чудесен сладък подарък на вашите близки и приятели. А след малко ще се приготвим за отправяне към гейта. Полетът от час и половина от Катания до София е невероятно кратък и чудесен. А, тук можем да видим и невероятните турончини, които са на а, няколко известни марки. И разбира се, е, както виждате, невероятните бомбони, така наречените конфетти. Можем да имаме конфетти пълнени с а, ядки или с различни кремове. Бадемови бисквити, кондорели. И се приготвяме да вземем самолета от изхода, който е закачен с автоматичен ръкав. След няколко минути ще се качим в самолета и ще стигнем до София, като разбира се, температурата в София ще бъде малко по-студена от тази в Палермо. Невероятен нощен полет и след малко ще кацнем в София. Очаквайте втората част на пътят към София чудесното видео на Уна Палермо и ако видеята ви допадат, следвайте канала.